Здравейте на всички, това съм аз, Габриела. И... да, това беше лаптопа ми. Ако може да се забележите, това е лаптопа ми. Да, сега се включва. И сега ще да ви кажа едно съобщение. И то това е, че утре или други ден, зависи кога ще го кача, очаквайте Daily Vlog. Да. За тези, които не знаят Daily Vlog какво означава, ще ви покажа... да, ще ви покажа къде ще ходя, как ще съм облечена и да, някак си така. Утре ще ходим на море и ще снимам оттам кадри, от морето, от пътя и да... мисля, че ще стане добре. Не знам точно кога ще го качам. Или утре, или други ден. Зависи кога ще си приберем. Да. Ние ще тръгваме от 11-12 часа и ми вижте колко е красив само. И да, не знам. Това ще е първият ми опит за Daily Vlog. Всъщност аз пробвах един път да правя Daily Vlog, но ми свърши батерията и не можа да си го довърша. И не го качих, точно заради това. И... да. Да. Искам само да ви благодаря за тези абонати, които се абонираха за мен. Благодаря. Тези, които ме гледат, благодаря ви. Това означава много за мене. И да, мисля, че това е съобщението. Очаквайте утре или други ден Daily Vlog. И да, чао!